Прекрасен ден е! Здравейте на всички! Нека приготвим вкусно ястие! Вау, това е вкусно! Вау! Наистина го искам. Заповядайте, момичета. Да, много е вкусно. Благодаря. Вау, какво става? Вау, супер! Какво е това шоколадов фонтан? И имаме предизвикателство тук. Виж, имам понички и пръски. Толкова вкусно. Нямам търпение да опитам. О, какво е това? О, не! Имам октопод! Съжалявам. Добре е, че имам лакомство. Сега ще ям поничка, покрита с шоколад. Да, нека първо я потопя в шоколад, а след това ще поръся лакомството си. Нека го сложим така и да опитаме. Да, толкова е вкусно. Обичам го. Следващото това. Нека направим същото, но да го поръсим с други пръски, като карамел. Вау! Това е невероятно! Чувствам се като готвач. Сега мога да опитам. Тези миришат толкова прекрасно. Хора, напишете в коментарите кои пръски ви харесват най-много. Мисля, че този е... не, този. Не мога да реша. И двата са добри. О, не мога да повярвам, че имах такъв лош късмет. Наистина ли трябва да го изям? Първо, нека го потопим в шоколадов фонтан. О, добре. Ще го опитам. Силна съм. Мога да го направя. О, хайде. О, не мога да го отхапя. Толкова е твърдо. О, трябва ми още шоколад. Какво имаш там? Мисля, че това е достатъчно. Нека продължа. О, не, Мейбъл! Чудовище ли си? И последното пипало. О, не! Мисля, че ще повърна. Да, успях. О, Джес! Тя припадна. Добре. Ще я върна в съзнание. Хей, Джес! Ела при мен. О, не! Стана по-голямо. Чакай, какво е това? Те не са истински. Какво си направила? Хайде, Мейбъл! Това не е смешно. Вау! О, шоколадовият фонтан все още е тук и имам Орео. Да. О, и имам най-лютите начос в света. Не искам да ям това. Нямаше късмет, Джес, но все пак трябва да го опиташ. Добре, ще го направя. Ох, не мога дори да отворя пакета. Ох, хайде, не мога да отворя пакета. Какво да правя? Не се притеснявай. Ще ти помогна с това. Виждаш ли? Доста е лесно. Така че спри да се отказваш и опитай. Добре, благодаря. Предполагам. Надявам се шоколада да омекоти вкуса. Нека опитаме. Всъщност е доста добро. Можем да имаме цяло парче? О, бях прекалено бърз в преценката си. О, не! О, трябва да я спасим. Нека първо сложим шоколада в кофата, а след това ще угася огъня с този прекрасен, розов, вкусен шоколад. Хайде, Джес! Ще ти помогна сега! Не се притеснявай! И... Това е чудесно. Благодаря. Това беше предизвикателство. Сега, нека преминем към моите бисквитки. Имам идея. Нека направим някои вкусни лакомства. О, да, с юмрука си ще смачкам тези красиви бисквитки. Сега, нека направим последния штрих. И накрая трябва да го завъртим. Не ми харесва, че правиш нещо такова с бисквитките. Ще видиш какво ще направя. Ще изсипя тези бисквити сега в тези форми и ще ги покрия с шоколад. След това ще сложа няколко пръчици и ще ги замразя. Нека затворим хладилника и да изчакаме малко.
Хайде, време ли е вече? Не, сега време ли е? Добре, ще остарея така. Добре, мисля, че мога да го отворя. Нека отворя. И е готово. Сега мога да опитам моето шоколадово Орео сладолет. Нямам търпение. Толкова вкусно. Толкова сладко. А комбинацията е просто най-добрата. Остана само едно нещо. Добре. Хубавите неща не траят вечно. Не! Мейбъл, замръзнала си. Трябва да те размразя. Мисля, че има само един начин. Трябва да опитам друг чип и огън. Боже, защо е толкова горещо? Горя отвътре. Не. Мисля, че мога да ти помогна. Ето, Джес. Благодаря ти много, Мейбъл. Вкусно. Нека затворя очи и отворя. Вуаля! Чакай, какво? Имам ли кокос? Мога ли да го отворя сега? Чакай, какво? Яйца? Още веднъж. Вау! Имам шоколадови яйца! Може би още едно? Не, това са сурови яйца, не шоколад. Нямаш късмет, Джес! Хайде, спри! Вземи си кокоса сега! Какво да правя? Имам идея! Сега просто ще се отърва от тези яйца с катана! Икия! Това беше бързо, перфектно! Сега имам сурови яйца и не ми трябват. Ще напълня черупките с шоколад. Никой не забеляза. Виж това. След това намажи шоколада отвътре. Нека остане така, а сега обели. Да. Имам блестяща идея и тя е готова. Мога да опитам още шоколад. Виж това! Напълних яйцата си с още шоколад и сега мога първо да го изпия, а после да го изям. Най-добрият десерт в живота ми. Сега, нека направим същото с другите. Колко вкусно! Пия и ям. Вкусна. Значи, сега е мой ред? Добре, има нещо там. Как да го отворя? Хайде, как да го направя? Не мога. Мисля, че това ще ми помогне. Опа. Добре, а това какво ще кажеш? Една резачка трябва да свърши всичко. Да сложим очилата и да започнем да режем кокоса. Хайде, моля те. Мисля, че не работи. Не подава. Вау! Тогава не знам как да те отворя. Дори и дръскотина няма. Как така? Само момент, приятелю. Премести се, Мейбъл. Икия! Проработи! Благодаря. Обичам кокосова вода. Много е вкусна. Сега нека напълним половината кокос с шоколад и да го изпием. Да, толкова вкусно. Толкова вкусно. Да, съгласен съм. И аз го обичам. Готино, нали? Хареса ли ви нашето видео? Тогава натиснете бутона за харесване и се абонирайте за нашия канал. До скоро!